Най-сетне малко екшън. Ти детектив Пикачу ли си? Наистина прилича на покемон. Пика! Коничи, какво? Залегнете! Това е моята истинска същност. Двама злодеи. Двойно забавление. Яйчените вече са двама. Много страшно. То наистина е страшно. От Paramount Pictures. Обединявайки умовете си, можем да управляваме човечеството. Този декември. Това е животът. Изборите, които правиш. Докато слушаш сърцето си, важните решения ще са правилни. Това сега е краят. Бъдещето е пред нас. Беше прав за едно нещо. Това сега е краят. Соник филмът 3. Очаквайте! Тази Коледа в кината.